Животните не слушат. Никак дори. Тичат навсякъде. Иди, че ги гони. Аз трябва да ги спра. Виждате сами? Това ми е съдбата. Белегът ме зове да тичам от зори. Опитвам се да ги зарадвам. Разсмивам ги добре. Нека да се радват, да не им е зле. Каквото и да правя, явно не се получава. Това ми е съдбата. Това ми диктува средата. Не ми пука за бране на плодове, нито за ливади и диви коне. Каквото и да правя, развалението лук не мога да оправя. Толкова работа имам, даже не е забавно. Но това ми казва белегът, да продължавам своенравно. Вижте какво направих. Сигурно е рокля. Не прилича на такава, но ми е трудно, моля. Подай ми ръка, помогнете с тази каша. Съдбата е жестока, но това е орисията наша. Обичам моделите на времето, но другите се опасяват. Дадох им студ, а те от слънцето се спасяват. Трябва да продължавам, за да видят всички. Трябва да е. Трябва да е. Трябва да е. Съдбата ще е. Това е съдбата наша. Това ни е белега. Да, Това ни нарежда белега чакан.